От края на 2018 имаме още една победа за всички европейски потребители. Няма вече да бъдем блокирани на базата на местоживеене или на националност, когато влизаме в определени версии на уебсайтовете, които са извън територията на страната, в която живеем. Всъщност, например, ако в момента вие пазарувате и купувате един продукт в версията на определен уебсайт в Швеция, но сте базирани в България, понякога покупката бива блокирана, дали на базата на териториалност, на националност, на местоживеене или за това, че използвате кредитна карта, различна от шведска. Това вече ще отпадне, така че потребителите ще имат много повече възможности пред себе си, когато пазаруват онлайн.